Какво ви доведе тук? Ами, доведе ме любовта към България и целият този български дух, който, надявам се, никога няма да умре. А как се чувствате в момента? Невероятно развълнуване и целият въздух, цялата емоция и електричество, което е събрано тук. Дай Боже да ме пази още цяла година такава здрава и силна и уверена, че България ще пребъде. Довели сте и децата си. Смятате ли, че те са тези, които могат да направят нещо за България? Децата не могат, а децата ще направят всичко, което ще запази България силна, и децата, които тук видят какво значи България, никога няма да я забравят и никога няма да я напуснат. Значи в тях е бъдещето, а вие ще ги възпитавате така, че да не изоставят родината. Самата планина ще ги възпита. Те, дишайки този въздух, той ги възпитава. Никога няма да го забравят, въздуха и настроението, което тук го дишат. В съборното селище се намира и ресторант Чергата. Той ще кандидатства за Гинес, защото е дълъг почти километър, построен изцяло от дърво, а името си дължи на пъстрите покривни елементи, които са акцент на колорита. Чергата разполага с 6000 места за храна и богато меню от родопски специалитети. От нашите сънародници от чужбина, които са тук, най-малката роженка е бебе на 3 месеца. То е дъщеря на българска балерина, която живее там, омъжена за германец. Пирамидалните кули символизират старата граница, която е разделяла Рожен на две. Те сега са само щандове, на които се продава всичко българско. От всички тях обаче само една е истинска и е датирана от началото на века. Така символиката придобива нов смисъл днес, в края на века и началото на новото хилядолетие, когато границите все по-малко ще пречат на хората да общуват помежду си.